Fall wirtschaftlich. Thank you.
вечер, скъпи учители, родители, ученици. Тази вечер е специална, защото Средно училище Сава Доброплодни празнува своя 30 годишен юбилей. 30 години училище по изкуства. 30 години вълшебство без край. Училище Сава Доброплодни е избор за всички деца, които искат да овладяват тайните на изкуството. На всички творчески личности, които са разбрали най-важното. Те са промяната, която искат да видят в света. Айнщайн е казал: образованието е онова, което остава, когато забравиш всичко, което си учил в училище. Всички ние, които сме тук в тази зала и сме свързали живота си със Средно училище Сава Доброплодни, сме разбрали, че тайната на щастливия живот се крие в изкуството. Магията е нещо повече от сценично изкуство. Тя е това вътрешно чувство, което носим в дълбините на сърцето си, което ни кара да се смеем, да сме щастливи, което ни прави добри. А добрият човек има сетива за вълшебното, защото носи магията в сърцето си. Вижте как благословията на творческата искра се разгоря и накара тези млади хора да превърнат наученото в сценична магия. Уважаема публика, подобете се във вълшебния свят на таланта. Усетете мистерията на вечното и истинско чудо, наречено изкуство.
доброплодни. Учител, будител, културен деятел, театровед, завинаги свързан с образователната и културна традиция на Шумен. Началото, като всяко начало, е трудно. Началото е през 1842 година, когато Сава Доброплодни превръща учителството в свое призвание. Аз вече влизам в обществото като учител. Трябва да се пазя добре във всичко, за да бъда пример на учениците и гражданите. Това нещо не е твърде лесно. Тук е основата на живота. Творческият пламък е запален отдавна от един истински будител, Сава Доброплодни, и е поддържан от стотиците учители, бивши и настоящи, учители с призвание и мисия, които днес продължават да преподават уроците на живота. Днес младият човек следва пътя си, но понякога, когато е на кръстопът и обърка посоката, знае, че не е сам. До него е учителят, следовникът на Доброплодни, който ще го преведе през дълбокото, който ще го научи да се доверява на крилете си, ще го научи да лети без страх. За училището и посоката, която следваме, за извървения път и новите хоризонти, нека поканим на сцената директора на Средно училище Сава Доброплодни, госпожа Албена Иванова Неделчева. Добър вечер, уважаеми гости, скъпи учители, ученици и родители. Събрали сме се тук тази вечер, за да празнуваме. Да празнуваме таланта. Таланта, който се роди от погледа във вълшебството на изкуството. За мен е чест тази вечер да представя гостите на нашия концерт. Господин Христо Христов, областен управител на област Шумен. Госпожа Асия Спарухова, председател на Общински съвет Шумен. Госпожа Даниела Русева, госпожа Детелина Куртева, господин Христофор Крумов, госпожа Евгения Михова, общински съветници. Господин Найден Косев, заместник кмет, образование и култура на община Шумен. Професор доктор Чавдар Георгиев Сотиров, заместник ректор на Шуменския университет. Господин Красимир Минчев, бивш посланник на България в Украина и бивш председател на Общински съвет Шумен. Професор Стефан Желев, бивш областен управител на област Шумен. Господин Ивелин Митев, председател на училищното настоятелство при Средно училище Сава Доброплодни. Нина Белчева, дългогодишен член и член на управителния съвет на училищното настоятелство при Средно училище Сава Доброплодни. Стоян Стоянов, управител на фирма Красбивал ООД. Директори и представители на детски градини и училища от област Шумен. Мими Желева, Анна Георгиева, Красимира Милева, Юлиана Пантелеева, Надя Минчева. Сега тук на сцената ще поканя господин Косев за приветствие. Уважаеми гости, уважаеми участници в тази вечершния концерт, скъпи български учители, скъпи ученици, уважаема госпожо директор, когато на сцената, независимо за кой пореден път, излизат възпитаниците на училище Сава Доброплодни, ние всички в залата сме въодушевени, очакваме изявата с нетърпение и емоционалната ни нагласа е такава, че винаги очакваме нещо ново. Тази мащабна проява, която училището прави, верно, че е посветена не само на празника на училището, патронния празник, тя е посветена и на едно
феноменално явление, което преживя училище Сава Доброплодни през всичките тези 30 години. Защото ние го помним, че то мина през различни метаморфози, когато се наложи през годините и десетилетията да се влеят в едно две основни училища. Основно училище Антон Иванов и основно училище Никола Вапцаров. Едни трудни години в края на 20 век, на 20-то столетие, които трудни години белязаха училището и с различни наименования. Част от спортните паралелки на закритото спортно училище останаха да довършат своите си учебни планове и години в това училище. То беше превърнато през годините и в един дом на рускоезичното обучение. Тоест ние си го спомняме като руската гимназия, но през 90-те години училището имаше една много трудна, нелека съдба да намери себе си. И най-после, вече 30 години, това училище ни радва със своите изкуства и със своите ученици, които не само в България, но и по света ни радват и носят славата на Шумен и на това училище. Ето в този ден този тържествен миг искам да ви поднеса от името на ръководството на община Шумен и лично от кмета господин Любомир Христов поздравителните слова към този повод, по този повод. До ръководството, учителите, учениците и служителите на средно училище Сава Доброплодни. Уважаема госпожо Неделчева, уважаеми учители и служители, скъпи ученици, за мен е чест и удоволствие да ви поздравя по случай патронния празник на вашето училище и 30-та годишнина от създаването на профил изкуства. През всичките години на своето съществуване средно училище Сава Доброплодни успя да обедини усърдието на много хора, директори, учители, ученици, родители, съмишленици и да запази онзи съзидателен порив на всички личности, вложили сили, енергия и любов, за да превърнат училището в синоним на дом, който събира в едно мъдростта, знанието, опита и приятелството. 30 години профил изкуства, 30 години талантливите и даровити ученици на средно училище Сава Доброплодни са посланници на нашия град със своите постижения в областта на музикалното, танцовото и изобразителното изкуство. Благодарение на високия професионализъм и творческите амбиции на преподавателите, възпитаниците на училището постигат многобройни успехи, както в България, така и по света. През годините всички, които работят и учат в това училище, ръководство, учители, ученици и служители, доказахте, че можете много, че можете да приемате предизвикателствата на времето, че можете да преодолявате препятствията на ежедневието и да покорявате нови върхове. Уверявам ви, че и занапред ръководството на община Шумен ще бъде до вас, ще ви подкрепя и помага в усилията ви да вървите напред. Помнете, че всички поколения, минали и настоящи, всички вие пишете историята на вашето училище. Мечтайте, дерзайте. Честит празник, Любомир Христов, кмет на община Шумен. Дълъг и не винаги лек беше нашия път. Началото е преди 60 години, когато училището се роди като седмо основно училище Антон Иванов. 20 години по-късно училището създаде своя чуждоезиков профил. През 1992 година училището приема името Сава Доброплодни и дава началото на паралелките с профил изкуства – музика, изобразително изкуство и хореография. През 2017 година в нашето училище вече хореографията е като професия.
Време на предизвикателство, на надграждане, на израстване, на победата на таланта. Време, когато дарбата беше едно малко зрънце, но отгледано с много любов, топлина и всеотдайност. И всичко това се превърна в магия. И всички ние, учители и ученици, продължаваме да живеем в тази магия вече 30 години. Има един човек, без когото развитието и успехът на училището нямаше да бъдат възможни. Госпожа Донка Иванова, директор на Средно училище Сава Доброплодни, в периода от 1992 до 2012 година. С уважение и признателност произнасям името й за това, че сложи здрави основи, върху които ние днес градим нашата планета на знания, красота и радост. Ние сме осъзнали една важна житейска мъдрост. Без корени няма полет. Само хора, които оценяват миналото, могат да градят бъдещето. А ние го правим. Творим свят на хармония, изящество и вълшебство. Затова с признателност към настоящия екип на Средно училище Сава Доброплодни благодаря и поздравявам всички учители, вече бивши, ученици и родители, които през годините създадоха и оставиха следа, за да е толкова прекрасно училището днес. В дни като този съм изпълнена с благодарност към всички мои колеги, които имаха волята да приемат моите предизвикателства. Съзнанията, които предават, те вдъхновяват нашите деца за творчество и всички заедно изградихме съвременния облик на нашето училище. Вазов е казал: училището не се прави с камъни, училището се прави с учители. Нашите учители са иновативни, упорити, търпеливи, с неизчерпаема енергия. Благодаря и на родителите, които с възпитанията и грижата към децата съхраняват огнището на знанието. И не на последно място, благодаря на вас, скъпи, талантливи възпитаници на Средно училище Сава Доброплодни, без които тази вечершния спектакъл не би се състоял, не би бил възможен. Когато думите не стигат, говорят делата. Честит празник! На вас, уважаема публика, пожелавам да се насладите и да се докоснете до младостта, таланта и вълшебството на изкуството.
Когато сутрин стана, започвам да играя. Музика и танци, по цял ден си мечтая. Радиото пея, когато съм сама. И чети ме се смей, и чети ме се смей, вкъщи на ума. Мама, татко, баба, чичо, иска да съм като тях. Много, много да не чичам, да не чуват моя глас. А вече съм голяма, не ходих пак на кино. А трябва като мама да стана домакиня. Добрата моя на пъстото хоро. Къде? Къде? На хорото! Мама, татко, баба, чичо, иска да съм като тях. Много, много следвайки завета на нашия патрон, ние търсим такава система, че учениците ни да израснат като добри хора, които обичат доброто и избягват злото. В търсене на доброто и постигане на общо човешките ценности, най-важното средство за комуникация е изкуството.
Имаме мисия да създаваме хора на духа, на вдъхновението, минавайки с лекота, финес и творческа дързост през предизвикателството, наречено живот. През вълшебния калейдоскоп на времето променяме света като чародейци, за да ви срещнем с истински творци и с техния талант.
zerlegening sehen. Es ist einmalig, du bist unglaublich, diese Liebe, die uns verrat. Sie reiht mich zur Unendlichkeit. Wir schaffen alles zusammen mit der Zeit. Wir sind vivo dentro il tuo respiro, seguo il tuo cammino, fiori nel deserto, tu accanto a me, credo nell'amore, onde di passione, io e te per sempre, den ich liebe nur dich. Schau mich hin, fühl sie auch die Melodie, die durch unsere Adern fließt. Sage mich vor, in einem anderen Ort, wo noch Frieden existiert, der Traum lebendig wird. Es ist die Liebe, die uns befreit. Sie reicht bis zur Unendlichkeit. Wir sind Krieger, wir kämpfen weiter, denn wir sind eins. Vivo dentro il tuo respiro, segue il tuo cammino. Fiori nel deserto, tu accanto a me. Credo nell'amore, onde di passione. The first day I began walking was the first day I began dancing. The closest thing to any dance lessons for me was street dancing. Once I learned the basics, I tried to take it to a whole nother level, and I can still feel myself evolving. The evolution of dance. I was always gone, hit the sun, get me home. Told you I was with my crew when I knew it wasn't true. If I act like you, won't come out off in your shoes. I'm messing with your head again. Don't say you're mad at me. Let's try, come on, let's try. On my own, let's try. Ladies, let's try. If I played you, would you like that? Have friends, would you like that? Never call, would you like that? No, no, you wouldn't like that, no. Tell me if you can handle this.
Okay, remember what I told you. Be your own boss. Love yourself. Get up and dance. Level up. All they freeze get dropped like weight. Team love don't want no hate. I'm grinding, I'm shining. Up, up, I'm on my way. They gotta never settle. This view is so much better. I'm chilling, I'm winning. Like on another level. Oh, you can talk all you want. See me, I see braver. Nothing I'm afraid of. And I can have it all. All in your tummy. Level up, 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 level up. All this on me so yummy. All this sauce so yummy. No, you want this yummy. Yummy all in your tummy. The first day I began walking. Себе си виждам в теб.
Без теб няма как през този свят аз да премина. Студено е тук през нощта, душата е зима. Но тръгвам с вяра към теб, усеща се сила, която с безкрайна любов страха е покрила. Душата е зима, но тръгвам с вяра към теб, усеща се сила, която с безкрайна любов света е покрила. Усеща се сила. Всяко училище има поводи за гордост. Всяко училище има история и ние като съвременни млади хора отдаваме почит към заслужилите, към хората, които прокарват пътя на знанието, по който вървим днес. Китарата почва да плаче. Разбити звенят на утрото чистите чаши. Китарата почва да плаче и няма да млъкне. Не може да млъкне. Плаче така монотонно, както плаче водата, както вятърът плаче под снежните преспи. И няма да млъкне, не може да млъкне. Един творец се изкачи до безкрая по стълбицата на земните и небесните ноти. А ние дълго ще чуваме неговата китара, как в единен ритъм с вселената пее вечния химн на любовта. Лек път към звездите, учителю, приятелю Антони. Her kitchen chair, she broke your throne and she cut your hair.
my best and wasn't much. I couldn't feel, so I tried to touch. I've told the truth, I didn't come to fool ya. Yeah. And even though it all went wrong, I stand before. Фигури вплели наследство, обич от най-ранно детство. Лъч светлина от звездите, които напомнят предците. Легенди разказани с песни от време далечно известни. Ритъм на танц ни събира, в нас вечността се намира. Сцената ще заблести с таланта, с енергията, с красотата на вечния и непреходен български фолклор.
де се е чуло, видяло в едно царство два царя. В едно царство два царя, два царя, два господаря. Стамбула, султан царова, Мороня, Петко войвода. Мороня, Петко войвода и неговата дружина. Свири!
Уважаема публика, на финала сме на нашия концерт. 30 години училище по изкуства. 30 години вълшебство без край. Поздравителни адреси и цветя от Любомир Христов, кмет на община Шумен. Професор доктор Христо Христов, областен управител. Ася Аспарухова, председател на Общинския съвет. Ралица Тодорова и Елтер Бейзатов, народни представители от област Шумен. Професор доктор на исторически науки Георги Колев, ректор на Шуменски университет, епископ Константин Преславски. Професор доктор Янка Рускова, ръководител на катедра музикална естетика, музикално възпитание и изпълнителство. Донка Иванова, бивш директор на средно училище Сава Доброплодни. Вилиола Любенова, директор на профилирана природо-математическа гимназия Нанчо Попович. Димо Георгиев, директор на профилирана езикова гимназия Никола Вапцаров. Бистра Вацова, директор на професионална гимназия по икономика.
Веселина Николова, директор на Трето основно училище Димитър Благоев. Ирина Стефанова, директор на начално училище Илия Блъсков. Анна Георгиева, директор на детска градина Дружба. Цветя от детска градина Братя Грим и детска градина Светулка. Ансамбъл за народни песни и танци Шумен. Народно читалище Добри Люцкано, село Васил Друмево. Разказахме историята на едно училище от начало до край. Не до днес, защото изкуството е вечно, а докато е жив талантът, пламъкът ще свети. Дали ще гори с рутината на опитността или с буйния огън на живителната сила на младостта, магията ще я има и вълшебството ще е безкрай. Каним всички пред театъра, за да продължим вълшебните мигове с магията на българския танц.